Здравейте, мили петикласници! Нека и вашият годишен преговор да започне. Започваме с една задача за умножение на десетични дроби. Специално с специалните множители по 10, по 100, по 1000. Какво се случваше да умножим десетичен дроб по 10? Запетайката се преместваше веднъж надясно и резултата е 2125. Ако същото число умножим по 100, ще трябва да я преместим два пъти. Но за да я преместим два пъти, ни трябва една добавка от 0. Кажем 212,50 по 100. Така, един път, два пъти, 2, 1, 2, 5, 0. Това е отговор Б.